Жуазиньо. Разминават се няколко футболисти в зелено-бели екипи. В крайна сметка топката е далеч от вратата на Скорчев. Все пак Минев. Атаката на Левски не е приключила. Милиев. Трима непокрити футболисти на Левски на далечната града. Един от тях бележи гол в 82-та минута. Левски повежда на Берое с 1-0. Владимир Гаджев, капитана на сините, е автор на този гол. Колко лековато бранителите на Берое оставиха трима непокрити играчи в синьо на далечната града. Владимир Гаджев с точен диагонален удар направи безпомощен Скорчев и Левски повежда на Берое с 1-0. Нямаше какво да стори вратаря на Берое. Ето още веднъж центрирането. Владимир Гаджев имаше достатъчно време да обработи топката и да насочи във вратата. Ето как бе преодолян Тодор Христов. И видяхте и точния завършващ удар на Гаджев. Радост за Георги Иванов и Ясен Петров.